Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Преди всичко обаче, вижте колко нелепи изглеждат всичките ни всекидневни грижи, нерви и притеснения на фона на това наистина апокалиптично зло. Земетресението. Кадрите са от Тайван и смразяват кръвта. Поне 7 са жертвите, 400 са ранените. Но това е нищо в сравнение с силата на бедствието. Не искам дори да си помислям при качеството на строителство в България какво би се случило тук. А, впрочем, корупцията в строителството в Турция, в районите, където имаше най-много жертви, корупцията заради едно земетресение, знаете, обърна гласовете срещу Ердоган. А иначе, изключително срамно и лобистко решение взеха днес депутатите от Продължаваме промяната ГЕРБ и ДПС. Те отхвърлиха внесения от Възраждане законопроект за промени в закона за хазарта, в който се предлагаше забрана на рекламата на хазартни игри. Вносителите предлагаха още медиите да бъдат наказвани с глоба от 10 000 лева при излъчване на реклама на хазарта. Опозицията в лицето на БСП, Има такъв народ, Възраждане, обявиха доскорошната управляваща не коалиция, че е зависима от хазартния бранш. От Възраждане, например, заявиха, че хазартната зависимост е болест, която засяга всяко трето семейство в България. А Гроздан Караджов от Има такъв народ каза, че управляващите и финансовия министър в оставка Асен Василев открито слагат чадър над хазартния бизнес. Депутатът Радостин Василев твърди, че мнозинството в пленарната зала е абсолютно зависимо от хазарта. Според него Лена Бориславова е спряла закона на Продължаваме промяната за хазарта, защото от промяната ги е страх, че няма да получават медийно отразяване, а ако го получават, то ще бъде отрицателно, според Василев. Пред денят днес адвокат Силвия Петкова, която се занимава с криминалните последици от действията на хазартно зависими, заяви, че необузданата реклама за хазарт ще избухне в лицето на обществото от престъпните действия на зарибените от смъртоносния по своето същество хазартен бизнес. Продължаваме промяната. Демократична България не коментират темата, а от ГЕРБ изключително цинично изказване направи Любен Дилов син, казвайки, че забраната на хазарта няма да реши проблема с зависимостта. Човешката природа, казва той, не бива да се пипа и променя. По тази логика, педофили, садисти и обикновени убийци от тъмната вселена трябва да бъдат амнистирани. Може би ГЕРБ не си спомнят, разбира се, че Васил Бошков, който издържаше с хазартна реклама, де-факто нюзрума на Нова телевизия, Бошков публично каза, че парите дадени на ГЕРБ като подкуп чрез Горанов, санкциониран по Магнитски, тези пари са били от хазарт. Минути преди това срамно решение на парламента, Борисов в кулоарите си, в своя стил, избяга от въпрос по темата. Чуйте го. Рекламата за хазарта е забранена, обаче обявленията са разрешени. Ще ги забраним ли обявленията на бонусите, които облъчват сега с децата? Хазарт точно в момента? Не, защо да не е точно в момента? Не съм подготвен да ви отговоря. И последва гласуването. Преди малко депутатът от Продължаваме промяната, Демократична България, Божидар Божанов, реагира в Твитър по темата. Ето така. Той написа: вчера и днес бях болен и не съм участвал в това решение, но като гледам закона, рекламата е една от много малка част от него. Останалите неща, включително данъчните, са проблемни. А и забраната веднага е проблемна, защото има дългосрочни договори. Със сигурност трябва да се върви в тази посока, поради което поисках от СЕМ преди няколко дни данни за парите за реклама. Моето мнение, казва Божанов, че трябва да се забранява поетапно часови диапазони, известни личности, аудори и така нататък и накрая да се стигне до пълна забрана. Но реакциите в Твитър са смразяващи. Гоша от протеста пише: усещам, че не разбирате защо спешно трябва да се отреже рекламата на хазарта, а това с дългосрочните договори е тежък нонсенс и никак не е работа на парламента изобщо да се замисля по темата. А Марфиета пита: защо поетапно алкохолът и цигарите ги забраниха от определена дата и се приключи? Това как точно е по-различно? Тежки думи ще кажа, но за сега работите в посока поетапно изпадане от политиката, да не кажете, че никой не ви е предупредил. Снощи казах, че зловонни балони изпуска блатото на дълбоката държава и там има невидима за публиката битка. Днес, без да знаят за това,
министър-председателя Денков и финансовия министър Василев. Днес беше задържана директорката на митниците Петя Банкова. Тя каза, че е първа жертва на новосформираната антикорупционна комисия. Първите коментари бяха, че тя е разчистила митниците, че е поканила на капитан Андреево американски служители за наблюдение. Възможно е това да е свързано с мрежата за контрабанда на цигари, свързана с Паскал, Николай Николов Паскал, или пък това да е удар срещу финансовия министър Василев. Ето много любопитни подробности в социалните мрежи. Алексей Петров през 2015-та вади доказателства за контрабандата на въпросния Николай Паскала, който пък работил за пашата, който пък случайно е свързан с вечния главен герой Бройко. Край на подробностите. Финансовия министър в оставка Асен Василев казва, че покровителите на контрабандата имат интерес от ставащото в митниците днес. Утре вечер много подробно по темата ще говоря с депутата Константин Бачийски, който отлично знае какво става от години на капитан Андреево на границата. Впрочем, с Бачийски ще говорим и за това, че на адреси, забележете, с изоставени и разрушени къщи в Бургас имало регистрирани 2822 души, което, разбира се, няма нищо общо с предстоящите избори. Много е интересно публикуваното днес разследване на антикорупционния фонд, което отново засяга семейството на депутата Делян Добрев, по-точно майка му. След скандала, спомняте ли си с това, че той наемаше от нея апартамент като депутат, след скандала с пелетите, днес от фонда обявиха ето това, че майката на политика на Делян Добрев осветява редица нарушения. Всъщност незаконен строеж на майката на политика на Делян Добрев осветява редица нарушения на администрацията на община Брацигово и буди подозрение за специално отношение от прокуратурата и съда. До тези 60 квадратни метра ли опря антикорупционния фонд, възкликна Делян Добрев, опира всъщност до закона е краткият отговор, който може да бъде даден на депутата, а по-дългият отговор звучи така. За незаконността. Доган с незаконен строеж, Гайтански с незаконен строеж, Делю фактурата, Домусчиев реже от Витоша. Защо? Пита Георги Илиев. Имаш пари да купиш най-апетитните имоти, в които всичко да е законно. Защо не го правиш, а рискуваш да те разнасят по вестниците? Защото трябва да покажеш, че си недосегаем, пише Георги Илиев. Продължаваме темата от последните няколко седмици, която снощи коментира Методи Андреев в понеделник Бойко Рашков. Какво означава нежеланието на Сарафов, Гешев и Цацаров да се явят пред специалната парламентарна комисия, за да отговарят на конкретни въпроси, свързани с скандалните разкрития, последвали, знаете, убийството на нотариуса, а преди това и разкритията 8-те джуджета. Ще говорим и за това, както и дали вътрешният министър се чувства толкова гузен, че обяви за държавна тайна дали нотариус е бил агент на МВР, но както вчера разкри Николай Стайко, всъщност МВР с базата си данни е играел ролята на агент на нотариуса. За всичко това и за това до кога се отлага съдебната реформа предвид изборите, за това ще говорим с адвокат Велислав Величков от инициативата Правосъдие. За всеки добър вечер, адвокат Величков. И ще ви питам, разбира се, за всичко това, което не е стана около шефката на митниците Банкова, защото е много интересно. Ще ви помоля, разбира се, освен това и да коментирате, ето ги много интересни думи на Пеевски, след като Христо Иванов каза, че управлението е било свалено, защото Пеевски не е получил правото, както той казва, на първа брачна нож в правосъдните назначения. Съпредседателят на ДПС днес върна обвиненията и дори направи почти невероятно предложение към Кирил Петков, като в билярда да удари едновременно Иванов, Петков и Борисов. Чуйте. Вижте, нещата са елементарни. Човека, който развали и тласт на България в избори и доведе до това, което направихме всичко да не се случи, е Христо Иванов. Просто той го стигна... направи, защото не се чувства лидер. С каква цел той... Мечтата му е да е лидер на това тяхно формирование или както се нарича. Не му се случва и щом не му се случва, трябва да го унищожи. Просто те трябва да се събудат, да видят какво прави този човек. Той унищожи всичко. Днеска гледам с Борисов 150, 160 постоянно говорим. Ми може се случи, че ние с Кирил да управляваме, Борисов да е в опозиция. Това също Борисов трябва да го разбере. Кой е казал, че Борисов задължително трябва да управлява?
На тези думи Кирил Петков отговори така, чуйте го. Когато става дума за коалицията ГЕРБ-ДПС, човека, с който може да се говори, за да се взимат крайните решения, обикновено е Пеевски. Когато са двамата, защото той взима решение и за двете групи. Да, някой път се говори и с Борисов, но реално, ако трябва да се вземе решение, трябва да се говори с него. Благодаря ви. С възможността, обсъждана в парламента, да бъдат създадени разследващи комисии за Турски поток и за Лукойл, на преден план излиза друга тема, която показва дълбоката уязвимост на Борисов за това, че връщайки онези 800 милиона долара, които Путин публично си поиска от България за Южен поток, та Борисов построи за сметка на България руския турски поток, който минава през Турция и през Сърбия продължава до Унгария. Днес бившия министър-председател отвори торбата с познати твърдения, които нямат нищо общо с истината. От това, че се казва Балкански поток, до това, че носил 1 милиард, неизвестно какво, на година, което, разбира се, звучи като виц за специалистите. И сега, усещайки повея на Магницки, след като изтекаха хакнатите мейли на близък до Путин, които показват, че Борисов е козирувал и изпълнявал плана на Газпром, Бойко Борисов вече е готов с пропагандни предложения, но все така не може да си спомни защо той и бившата му министърка Теменушка Петкова са изгубили подписаната с Газпром пътна карта. Това е важен документ. Дали, когато е изпращал Петкова в Москва, Борисов си е мислил, че ще дойде момент, когато като днес да блафира с това недопустимо за руските уши предложение да бъде спрян турски поток или да бъде приватизиран? Въпросът може би е риторичен. Точните думи на Бойко Борисов ще чуете след малко, когато за коментар ще включа и икономиста и депутат от ППДБ Мартин Димитров, който оборва фантастичните числа, с които бившия министър-председател залива за шеметените репортери. С Мартин Димитров в петък в студиото много подробно ще говорим за изкривяванията в българската икономика. Например, приятеля на Борисов Али Бегов, шефът на Асоциацията на заведенията, който, знаете, получи продължаващо и сега намаление на ДДС за вече несъществуваща пандемия. Та Али Бегов, вижте, в този твит предизвика гняв и смях в социалните мрежи, защото е против това клиентите да си могат да имат възможност да поръчат чешмяна вода. И затова Дарк пише, дайте го да го видим пак, ние сме подли твари и нарочно ще ходим да пием безплатна чешмяна вода, за да фалират. Днес два пъти Бойко Борисов се загрижи за Унгария и за Австрия, се приятелски настроени към Путин европейски държави. Големият въпрос е дали Орбан тръгва по пътя на Ердоган. Преди дни хиляди унгарци протестираха, след като човек от близкото обкръжение на авторитарния ръководител публикува скандални записи във Фейсбук, от които стана ясно, че разследванията в прокуратурата са били манипулирани, за да бъде прикрита корупция, свързана с близки на Орбан. За това, какво става в Унгария, ще говоря с специалния ми гост Шандор Аполани, унгарски менеджер. По темата за войната на Русия срещу Украина, украинската армия е спряла едно от най-масираните танкови нападения на руските сили от началото на инвазията. Това са кадри, които показват поне 48 руски танка и бронирани машини, които са се опитвали да напреднат в района на Тоненке, близо до Авдиевка. Най-малко 20 машини са унищожени. А Путин направи пред висши военни, които по севернокорейски модел си записваха усърдно мъдрите му мисли, та Путин направи изявление, което наистина потвърждава съмненията за менталното му състояние, например на Лайма Вайкуле. Той каза, че войната в Украина се дължала на това, че Западът искал да се реваншира за неуспешния поход на Наполеон и след това на Хитлер. Да отбележа и накрая, че лорд Камерън, британският външен министър, призова съюзниците от НАТО да отделят повече за отбрана и да помагат на Украина да премине към оръжие в натовски стандарт. Американският президент Байдън е имал разговор повече от 2 часа с китайския лидер Си Цзипин, като между другото са обсъдили и, както се казва в комюникето, подкрепата на Китай за руската военна промишленост. Две думи за времето сега на фона на кадри на живо от остров Сими, Гърция.
С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, или ни слушате в Spotify. Тази нощ ще има разкъсана облачност, минимални температури 6-11, София 6. Утре ще бъде слънчево. В централна и източна България ще превали, в Тракия, Родопите и Лудогорието ще има грамотевици. Максимални температури 20-22 в Западна България, до 24-6 на места в Южна София. Максималната температура 20 градуса.